Аз съм Стефан от bestefficient.com и продължавам с поредицата си за полезните навици, които може да прилагате в ежедневието си, за да направите начинът си на живот малко по-здравословен и същото време по-лесен и достъпен. Насладете се на храната си. Знаете ли, че сигналът за ситост достига до мозъка ви с 20 минути закъснение? Това означава, че ако се храните прекалено бързо, в периода докато сигналът за ситост достигне до мозъка ви, вие може да поглъбнете огромно количество храна. Знаете ли също, че колкото по-бавно се храните, толкова по-голямо удоволствие изпитвате от храната и парадоксално в същото време приемате по-малко от нея? Тези знания за храната са супер, но как да ги приложим в ежедневието си, така че да предотвратим преяждането? Има няколко трика, които може да пробвате. Един е да оставате вилицата на масата между отделните хапки. Или да дъвчете по-пълноценно и да смивате по-добре храната си. А също така може да опитвате да опивате по няколко глътки вода между няколко хапки. Но да се върнем на това, което казах още в началото. Да се насладим на храната си. Опитайте се да направите храната един малко по-осъзнат и пълноценен процес. Помислете за това, което ядете в момента, за текстурата на храната. Опитайте се да усетите аромата на тази храна. По този начин и прилагайки предишните няколко съвета, вие ще имате възможността наистина да се насладите на тази храна, а и най-важното, да я забавите малко и по този начин да не преяждате. Пожелавам ви чудесен уикенд. Опитайте се да приложите някои от съветите, които ви дадох, и да се насладявате повече на храната.